загуби. Грешка сега на Юлис Ндонг. Васев. Велев. Той хубаво видя включването на Сердер. Сердеров ще завърши ли той? Да, 2-0 за Славия. След грешката на Юлис Ндонг, атака като по учебник за тима на Владимир Иванов. Отново радост на резервната скамейка на белите. Славия удря за втори път по амбициите на своя съперник. Двата отбора в най-лошо моментно състояние от първа лига си дават среща днес. Славия изглежда на пътя към трите точки. Славия вече е на пътя към прекъсване на негативната серия. Силен матч до тук за Сердер Сердеров в тази минута. Той добавя към представянето си попадение. Забележете обаче и подаването на Стефан Велков. Това също е компонент, който трябва да се вземе предвид. Чудесна визия за играта тук на Стефан Велев. Още в първите си минути с бялата фланелка Велев дава чакания, искания ефект.